Здравейте с поредни въпроси от нашата електронна поща, скъпи приятели. Христо Пацев повдига, може би, най-коментираната тема през последния месец, като пита какви са причините, поради които Ферари и Себастиан Фетел се разделиха. Биното каза, че Ферари са разочаровани, но вече има различни виждания имат различни виждания с Фетел за бъдещето. Какво значи това? Ще премине ли Себастиан Фетел в Мерцедес? И още много други свързани с тази тема въпроси се появиха наистина в последните седмици. За мен основната причина за това Себастиан Фетел и Ферари да се разделят е, че те са, така бих казал, както на времето Лауда се раздели с Брабъм, те са взаимно неудовлетворени. Нито Ферари са, как да кажа, достатъчно доволни от това, което направи Фетел в последните години. Те смятаха, че са му предоставили в една най-малка част от шампионатите достатъчно добър автомобил, за да спечели първенството или поне би могъл да стигне до този резултат. В същото време Фетел, според мен, не усещаше наистина, така както казва близкият до него Бърни Еклстън, онази подкрепа, която е необходима, за да стигнеш до спечелване на световната титла. И вече от тук насетне започват един куп, как да кажа, допълнителни, конкретни ситуации, които доведоха до тази раздяла. Според мен, логично, след 5 сезона практически, в които не стигнаха до така желания успех и за едната, и за другата страна. Връзката се изчерпва, както пък обясни така малко по-човешки Пиеро Ферари взаимоотношенията, като в един брак връзката се изчерпва, нещата не се получиха така, както се искаше и на едната, и на другата страна. И Ферари решиха да започнат в една съвсем нова посока с, крайна сметка, по-млади пилоти, които по един или по друг начин да се впишат в една вече напълно променена среда, каквато ще бъде Формула 1, защото каквото и да си говорим, с ограниченията в бюджетите, с ограниченията в техниката, в изследванията, с запазването на колите за 2 последователни сезона, след това с доста така малки възможности вече при ограничението на бюджета за развитие на колата за 2022 година, да заложат на различни пилоти, на различен подход. Аз, честно казано, си мисля, че след още един неуспешен сезон, ако такъв наблюдаваме през 2020 година, няма изобщо да е изненадващо едно евентуално освобождаване на Биното. Неведнъж съм казвал своето отношение към него, че то не е особено, как да кажа, позитивно в последните години. И Ферари действително може много да се промени. Плюс нестабилността в отбора, която проистичаше пък и от тези смени на ръководството в един най-малък период от време. И в крайна сметка, когато нещата не вървят, просто започват подобен тип раздели. Какво ще стане пък с Себастиан от друга страна и с развитието на цялата формула, вече са много по-големи въпроси. Знаете колко сложна е картината вътре в самия Мерцедес, какви преговори трябва те първа да се водят, наистина сериозни преговори с Хамилтън и с цялото ръководство на компанията за начина, по който ще продължи участието на Мерцедес в формулата. Дали ще бъде с състезателен екип, дали в този състезателен екип ли ще остане, дали по един или по друг начин компанията ще се ориентира пък само към доставка на задвижващи системи. Само преди няколко месеца отговорите на тези въпроси изглеждаха по съвсем различен начин от това, което се случва в момента, защото след ужасната криза за целия автомобилен бранш, след всичко това, което трябва да преминат сега и самите отбори, защото видяхме какво става в Макларан, подобни неща се случват в Рено. Окей, Ферари и Мерцедес остават абсолютни мастодонти, те все пак ще трябва обаче да съкращават някакви хора или да трансформират тяхната работа, защото те в следващ етап на развитието просто няма да са им необходими. При тези изменения вътре в структурата на самия отбор, всеки един човек, който внимателно наблюдава начина на работа като супер отбор, като този на Мерцедес, е наясно, че
може би вече нещата няма да изглеждат по този начин. Аз също имах възможност да кажа и по телевизията в едно от последните ни студия, че не бива всички да очакват априори, че Мерцедес при каквито и да е обстоятелства ще остава на върха твърде дълго време. Няма такъв случай в историята. За мен по-прогресивният отбор в последната година, година и половина, примерно на Red Bull. И ще бъде много любопитно дали дори да остане Мерцедес в формулата, при какви условия ще се случи това, какви ще са взаимоотношенията с Фетел, какви ще са взаимоотношенията, ако той дойде в отбора, какви ще са отношенията с Хамилтън, кой ще е съотборник на един и на другия, ще се стигне ли до тази, за мен е също абсолютно невероятна комбинация Фетел-Хамилтън в един екип. Просто не си представям, че това ще се случи. Макар че във Формула 1 никога не трябва да се казва никога, нали? Просто и там има едни вътрешни интересни сили. Ливърти, примерно, настояват за една подобна двойка, защото тя сигурно ще вдигне страшно много популярността на спорта, интереса към състезанията през 2021 година. Но дали Льюис ще бъде съгласен, дали Фетел ще се съгласи, дали Мерцедес изобщо ще тръгне в такава посока. Това са много, много трудни въпроси, които аз мисля, че никой не е 100% сигурен в момента в техните отговори. Дори хора в борда имат своята позиция, борда на Мерцедес имам предвид, но тъй като решението е общо, не е абсолютно сигурно кое лоби, коя посока изобщо на развитие на целия концерн ще наделее при тези сложни преговори, защото пак се връщам на това. Правителствата вече имат роля в подобен тип промени, защото ето Рено разчита на 5 милиарда и половина помощ от френското правителство, за да развива автомобилния си концерн и като цяло и пазара, и обществени поръчки, какво ли не и какво ли не. И в крайна сметка сферата Формула 1, ангажирането на пилотите, заплатите им са малко не съвсем централна тема в момента, но ще бъде много интересно при всички случаи това, което ще се случи с Фетел, с Мерцедес, изобщо с спорта като цяло и то в съвсем близко бъдеще. Аз не очаквам структурата на Формула 1 да се промени много като разпределение на силите следващата или последващата година. Но след 22-ра вече с всички тези промени, които се правят, си мисля, че формулата ще се върне малко към едно изравняване на силите, за което толкова много се говори, в крайна сметка, каквото имаше в миналото на спорта. Имало и периоди на страхотна доминация, пак се връщам към 50-те години или 60-те, или времето на Шумахер, но имало и време на много-много изравняване на силите. Ливърти се нуждаят и искат спорта да е с изравнени сили. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.